Здравейте, приятели! Патладжаните с доматен сос са от най-вкусните летни постни яденета. И сега ще покажа моята любима рецепта, защото доматеният сос има 1000 разновидности. Във всяка страна го правят. Аз ще покажа този, който по мое наблюдение е най-популярен. Сега, режете ги, но първо ги обелвате. Ей така, половин пръст дебелина е достатъчна за колелцата патладжан. Слагам в тавичката и посолявам. Така ще направя и с втория патладжан. След 15-20 минути би трябвало вече да е започнало отцеждането на горчивия сок. Докато чакам патладжаните, правя сос. Взимам хубави зрели домати, само съм ги почистил и така ги настръгвам на рендето. Можете, ако искате, да ги потопите във вряла вода, да ги обелите, да ги нарежете на купчета. Мисля, че е доста по-бавно и трудно. Ей, така за мен е най-лесно. Също така с машинката за мелене на месо, ако ви се загубява, правете. Няма проблем. Важното е да се настърже. Иначе зимно време с доматено пюре ги правим с стерилизирани домати, но сега трябва да охая градина на летни български аромати и вкусотии. По този начин, ей така с въртеливи движения, избирате по-твърдите домати и ципата остава, а пък сърцевината е в рендето, в купата. Ето сега, патладжаните, които вече съм изплакнал, овалвам в брашно и изтръсквам излишното. Това е много важно, защото ако не изтръскате излишното брашно, тогава прашинките остават по дъното, прегарят и вгорчават вкуса на мазнината и съответно на яденето. Така че бъдете старателни. Може да използвате една друга хитринка, която съм показал в клипа с тиквички. Пържени тиквички. Там правя гъста кашичка от брашно и вода, слагам патладжана, пържа и тогава става хрупкав. Тук обаче не ми е това целта. Целта ми е патладжана да бъде част от един неземно вкусен доматен сос. Много простичък и богат. Само с чесън, магданоз, домати и малко мазнина. А сега, как да разберем дали сме достигнали подходяща температура? По стария изпитан метод, ако нямаме термометър, поръсваме с малко брашно. Ето вижте как веднага брашното изчезва, буквално се скрива. Това означава, че се е изпържило. Ако пък мазнината е студена, слагате брашно и то стои на бучици, стои на прашинки. Това означава, че не е достатъчно горещо. Следователно, слагаме патладжаните и пържим. Продължавам с останалата част и след това правим соса. С много чесън се готви този класически доматен сос за всякакви пържени зеленчуци. Тиквички, пиперки или патладжани. С малко мазнина ще задуша чесъна за секунди. Буквално 2 лъжици, не повече. И веднага слагам доматите. Щипка захар. Винаги за мен е задължително за всеки доматен сос ястие с много домати и малко сол. Не повече от половин чайна лъжичка. Тези продукти оставям да поварят около 10 минутки. 15. Всичко зависи от домата. Някой път доматите са по-твърди, по-незрели да ги наречем, друг път са презрели. Просто трябва да се сготви домата. Някои обичат дълго варените доматени сосове, аз съм привърженик на средиземноморския принцип. Кратко варене, като че ли се запазва по-дълго вкуса. И това нещо трябва да става под капак. Ей така. Патладжаните вече са подредени, соса също е готов. Аз пресния магданоз ще го сложа накрая, а сега дискретно поливаме и така.
Може да е просто ядене, но не е за прости хора. Това трябва да го знаете. Хубаво, вкусно и практично. Аз много се радвам, че споделих и тази рецепта, защото тя е от емблематичните за лятната българска кухня. Има още какво да научим и да покажем в нашия канал в YouTube. Успех и до нови срещи! Чао!